Добър ден, драги приятели! Ево га, Слеми. Много тесно. Сад сме вече близо Загреба. Односно първо и да Иванич град. Иванич град. А овде беше негде в овој област има и оне неке бушотине, дали за газ или за нафту. Не съм их видял ранее. Сад покушавам да их лоцирам. Sad.